и няма сила да продължи напред. Аз те моля всеки един, който е тук, да осъзнае каква любов имаш към нас, колко много си направил за нас. И единственото, което искаш, е всеки да се покае истински пред теб и да се бори с плътта и с всяко едно плътско желание, което има. Молим ти, Святи Душа, който си вътре в нас, живееш в нас, помогни ни. Днес имаме нужда от теб. Сега имаме нужда от теб. Имаме нужда от това да ни изцелиш на първо място духовно, телесно, да промениш начина ни на живот, да промениш нашите семейства, да промениш нашето служение, да ни говориш не за да знаем какво да правим, как да ти бъдем угодни, да благословиш всяко нещо, което ще извършим, да бъдем водени от теб и всеки един, който е дошъл тук, да излезе променен, да излезе по-близо до теб и по-далече от твоя Божия. Молим те днес хвалението да бъде от теб, Господната вечеря да бъде водена от теб, проповедта да бъде от теб и всички ние да бъдем с отворени сърца, за да приемаме. Да бъдем като празна чаша, която чака някой да налива нещо в нея. Наливай и изливай помазания в нас. Мощното и слава на Исус Христос от нас.